разбрах, че доктор Илю Стоянов е може би единственият лекар в България, който поставя импланти чрез операция с ендоскоп през мишницата и белега, който остава, в буквалния смисъл на думата, е напълно незабележим. За 2-3 месеца белега изчезва напълно, тъй като разрезът е твърде малък, каналът е твърде тесен, който минава. Беше позволено на максималния размер 350 кубика, който всъщност се оказа най-подходящ за моето тяло и аз точно толкова и исках. И затова съм изключително щастлива, че не само имам перфектния размер, а и нямам никъде белег. И много съм щастлива, че прочетох всички тези коментари относно неговата работа и успях да разбера на време, преди да направя другия метод на опериране, да разбера, че мога да нямам всъщност никъде по тялото си белег. Резултатът е очарователен. Наистина е нещо уникално. Никой не може да види къде има белег. Дори когато показвам ето тук е, хората гледат отблизо и казват: Боже, това е нереално. Наистина съм много щастлива от този факт.